Днес продължаваме и ще направим последната или по-скоро предпоследната тема от нашата поредица «Щом питаш?». Говорихме вече на 4 теми. Говорихме за това защо е важно да вземаме водно кръщение. Говорихме за прошката. Говорихме за даването. Защо е важно отдаване на Бога като акт на покорство и като акт на почет към Него, като собственик на всичко. Миналия път говорихме на каква тема, помните ли? Рая. Точно така. Говорихме за това има ли рай и какво ще правим там. И казахме, че рая не само съществува, е реално място, но то е едно невероятно красиво място, което Исус е подготвил за нас, за тези, които вярват в Него. И там няма да има вече сълзи, няма да има страдания, няма да има болка, но ще има една неземна радост и невероятно общение между всички вярващи и едно непрекъснато общение с нашия Творец, с Исус Христос. Ще бъдем завинаги в присъствието на Триединния Бог, но също така казахме, че в рая няма да отидат всички, както проповядват някои религии, но той ще бъде непристъпен за тези, които не живеят според Божиите истини, отхвърлят Бога и свидетелството на Библията и живеят според своите плътски страсти. Така че това трябва да ни стимулира още повече да свидетелстваме за своята вяра. Днес продължаваме със следващата тема, тема, която беше предложена от Емо, но аз модифицирах малко, защото той искаше да говорим за схизмата, голямата схизма и за това как тя се отразила върху нашата история. Разширих малко тази тема и ми се иска да поговорим като цяло за мисиите на Христос, християнските мисии в България, по нашите земи и да видим кои са по-скоро митовете, свързани с нашата вяра, с вярата на българите, за цялото съществуване на България, поне на Дунавска България, защото нямаме изобщо никакво повече време да говорим за България. Преди това, моля за вашето търпение, защото темата е много, много обширна и дори така формулирана, се иска много, много време, за да може да бъде обсъдена. Но днес предлагам на вашето внимание да поговорим за три мита за вярванията на българите. Само за три мита, а митовете са много повече от три. В Колосяни 1 глава 15-16 стих се казва: в Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез Него и за Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началство или власти, всичко чрез Него бе създадено. Исус Христос е Господ на историята, защото Той създаде, поддържа, притежава всичко и ще съди всички. Той води историята към нейния неизбежен край. И Той е създал не само нас хората, но е създал и нациите. Той е създал и българската нация. И Той е бил с българите в зората на нашето съществуване, на нашата държавност, бил е с българите по време на техните преселения до създаване на Дунавска България и е излял благодата си на тях, като им е дал благовестието на родния им език. Но днес много българи отхвърлят благата вест под предлог, че са православни християни. Разпространено е мнението, че българите винаги са били православни и че всичко извън православието е опасна ерес. Щом си българин, трябва да си православен. Същевременно, много от тези хора, които наричат себе си православни, не вярват в Господ Исус Христос, не вярват в личностен Бог и вярват в зодии, вярват в прераждане и във всякакви други лъжи на дявола. До голяма степен тази реакция се корени в липсата на библейска просвета и непознаване на националната ни история. Дяволът използва гордостта и невежеството на хората, за да ги отклонява от истината и от спасението.
малко преди да умре Моисей, съветва израелтяните, спомни си предишните дни, осмисли годините на много поколения, попитай баща си и той ще ти извести, старците си и те ще ти кажат. И това правим и ние, обръщаме се назад и питаме предишните поколения, обръщаме се към историята. Мартин Лутър Кинг казва, че ние сме направени от историята. А професора по църковна история Дабни добавя, че историята на света е реализирането на вечните цели на Бога, който изработва всичко според своята собствена воля. Затова, който познава историята, си вижда в нея реализация на Божия план за своята нация, не само на своя живот. Днес ще се опитаме да хвърлим един безпристрастен поглед към нашата история, за да видим как Христос се е откривал и работил сред българите. Познавайки историята и по-конкретно историята на мисиите в българските земи, можем да се оттърсим и да отхвърлим всички митове, които са ни налагани на сила, да се обърнем към истината и да прегледем истината за нашата идентичност като християни и като българи. И като знаем истината за нашето минало, ще можем да работим още по-ревностно и по-смело за каузата на благовестието сред българите. И така, кои са тези три най-големи митове за идентичността и вярата на българите? Мит номер едно. Православието е изконна вяра на българите, което се свързва с това, което и Емил каза. След като възкръсна и малко преди да се възнесе, Исус Христос каза на своите ученици: идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца, на Сина и на Светия Дух, и ги учите да спазват всичко, което съм ви заповядал. Наистина, земята, която днес се населява от българския народ, е огласена от Словото Божие още от времето на светите апостоли. Тук са идвали на мисионерски обиколки апостол Павел и апостол Андрей. В Деяния на апостолите се казва, че при мисионерските си пътувания апостол Павел посетил земи близки до днешните граници на България. А през нощта на Павел се яви видение, чета Деяния 16 глава 9 и 11 стих, един македонец стоеше и му се молеше: ела в Македония и ни помогни. И като видя видението, веднага потърсихме случай да отидем в Македония, като дойдохме до заключение, че Бог ни призовава да проповядваме благовестието на тях. След като основава църкви в Филипи, апостол Павел основава такива и в градовете Амфипол, Аполония, Солон, Верия, което е в днешна Северна Гърция, както и в други крайморски градове, откъдето ученици на апостола навлизат и в Македония и в Тракия, като мисионери. И в Римляни 15:19 Павел пише: от Иерусалим и околностите му, дори до Илирик, напълно съм проповядвал Христовото благовестие. Къде е Илирик? Нека да видим на тази карта, която показва второто мисионерско пътуване на Павел. Случило се от 49 до 52 година. Виждате ли Рик и горе? Това е западните части на Балканския полуостров, днешна Сърбия и още по-назапад. До там, казва Павел, съм проповядвал Христовото благовестие. И в това число влизат и Македония и Тракия. Тези римски области. По нашите земи е проповядвал и Андрей. И Полит Портуенски, който е починал 222 година, в труда си посветен на 12 апостоли, пише: апостол Андрей, след като проповядвал на скитите, които са населявали днешна Северна България и Румъния, и тракийците, претърпял кръстна смърт в Патрас Ахейски. Съществува предание, че преки апостолски ученици били първи епископи в някои градове в нашите земи. Ерм в Филипопол, което е Пловдив, знаете, Карп в Тракийски Верен, днешна Стара Загора, Амплий в Одесус, Варна. Ученик на първите ученици на Христос е бил епископ или пастор на църквата в Одесос, Варна. По-късно се основава църкви в Анхиало, Дебилт, Сердика, Марцианопол, това е Девня, Доростол и другаде. До 4 век християните в днешните предели на България са били като всички други християни в Римската империя, преследвани, гонени заради вярата си. Някои от траките, от илирите, мизите и гетите повярвали в Христос, намират убежище в земите на север от Дунав. Преди 3 години, когато ние основахме църква Нов живот, ние започнахме от нашия дом. Събиранията бяха в нашия дом. През първите векове християните не са се събирали в катедрали и църкви, а по домовете си. И те не са се наричали православни,
Не е имало официална православна религия, просто християни. Не са имали икони, свещи, мощи и кандилници. Както казва Словото, не си прави кумир подобие на нещо, което е на земята долу или което е в водите под земята, да не им се кланеш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твой Бог, съм Бог ревнив. Почитането на икони и на мощи е било въведено от патриарси, от императори, с цел да подпомогне вярващия в неговия духовен живот, но вместо да отвеждат към Христос, много често тези неща изместват от поклонение към идолопоклонство акцента в вярата. Преди няколко години, на 15 август, Успение Богородично, при изнасяне на чудотворната икона на Троянската Богородица Троеручица на Ретино шествие в Троянския манастир, носачите на Троеручицата едва успяват да я опазят от десетките мирени, които тъпчейки, блъскайки се, я атакуват още в манастирския двор, за да я докоснат за здраве и за изцеление. И това не е изолиран случай. Може да се запитаме, какво почитат тези хора, творението или Твореца, дара или дарителя? Затова Павел казва, бях решил да не знае между вас нещо друго, освен Исус Христос, и то Него распнат. След обявяването на християнството за държавна религия в Римската империя, християнските общини на Балканския полуостров вече са многобройни. Местното население, траки, илири, славяни, по-късно беси, мизи, масово участват във войската на Византия, отиват да учат в византийски училища, в Цариград и на други места и се връщат като насадители на новата вяра. Организират се мисии. Когато през 680 година българите нахлуват на Балканския полуостров, те били езичници. Те се покланили на слънцето, на месечината, на звездите и не познавали триединния Бог. Човешките жертвоприношения били начинът да умилостивят своите божества. Не е ли странно, че и днес черепа на Никифор, от който Крум и неговите вълможи са пили вино, е източник за национална гордост за много българи? И дори с идването си българите изтребват или прогонват местното население, разоряват храмовете и манастирите, и това няма да го прочетете в учебниците по история, няма да го видите във филма Хан Аспарух. Свещеници напускат енориите си и отиват на безопасни места из пределите на Византия. Тия, които остават, се подлагат на мъчения. С течение на времето страстите се успокояват и вътре в новата държава оцелелите благовестители продължават задачата си. Числено църквата непрекъснато расте. Но все пак голяма част от българите са все още езичници. Затова, за да покръсти българите, кан Борис се обръща към франките с молба да му изпратят мисионери от Западната църква. След това се обръща и към папата, започва преговори и се старае да получи църковна независимост от Константинопол и да се обърне към Западната църква. Очаква папата да изпрати архиепископ, но пак папата протака нещата и накрая търпението на Борис се изчерпва и той се обръща към Константинопол. Официално покръстването става през 865 година след Христа, макар и процес на християнизация да продължава дълги години след това, а и да е започнал дълги години преди това. Това и налага поканата към Кирило Методиевите ученици през 885 година. Днес се разпространява мита за непрекъснатото православно потекло на българската църква. Но цели 8 века след Христа не е имало институция с име Българска православна църква. Фактите показват, че източното православие надделява в яростна битка между Рим и Константинопол, битка за църковния контрол над България. Нещо повече, много българи са считали, че възприемането на християнството и отхвърлянето на традиционната религия е отричане от древните традиции. Той е знак за предателство към народа и подаряването на народа в ръцете на най-големия му враг – Византия. И това води до общонародния бунт, организиран от болярите през 865 година, довел до екзекуцията на 52 боляри и техните синове. Бунтът е смазан, но старите езически практики не са изкоренени. Езически празници са заменени с дати от библейския календар и с дни на светци, но по странен начин в тях продължават да присъстват езически елементи.
и обряди. Лазаров ден и цветница се празнуват с лазаруване, езически обичай за лазаруване, възкресение с боядисване на червени яйца, които са символ на началото на живота и плодородието, и Илин ден с приготвяне на курбани. Тогава не трябвало да се работи, за да не се разсърди Светия Илия, който е господар на небесните стихии. Божество Христово пък се празнува по езически начин, чрез празнуване на Коледа и така нататък. Следователно, езичеството, а не православието, е изконната вяра на българите. Това беше мит номер едно. Мит номер две. Православието е съхранило българите като нация. Митът, че българите са оцелели благодарение на православието, също не издържа на историческа проверка. Следващия слайд. Ето как ние си представяме турското робство. Българи, които са биват бичувани, гонени, поробвани и така нататък. Ето как са изглеждали българките от по-заможни семейства от 1586 година. Това е рисунка на художника Бек. Докато в края на 14 век броя на мюсюлманите в България е незначителен, то в средата на 19 век населението вече почти една трета от населението е мюсюлманско. В османската епоха, най-вече в първите години, след завладяването на страната, има моменти на насилие, масови клането, насилствено помахамеданчване, но като цяло българската църква и българите не са жертви на насилие. Имало е периоди на относителен мир и просперитет. На какво тогава се дължи големия брой хора, заменили православната си вяра с исляма? Работата е там, че българите може ли да придобият по-висок статут и данъчни облекчения, включително облекчения от данъка Девширме, единствено чрез обръщане към исляма. Османските власти не печелили нищо от това да налагат насилствено исляма, тъй като това водило до загуба на данъчни постъпления за империята. Именно затова на някои молби хора да се обръщат към исляма, на някои молби било отказвано. Иначе броя на мюсюлманите би бил още по-голям. Всъщност, българските манастири са изиграли някаква роля за запазване на националния дух и етническата обособеност, но не от посегателствата на османците, а от посегателствата и домогванията на гръцката патриаршия. Българите в Османската империя са били под двойно иго. Османски, политически, социален гнет и от друга страна религиозно-езиково поробване от страна на гърците. Изведнъж получила повече права, отколкото Византия, патриаршията, под чиято власт са всички християни тогава в Османската империя, подема систематична кампания за елинизация с цел унищожаване на българското национално съзнание и култура, и в тези си стремежи тя е подкрепена от Русия. Тази кампания е доста успешна, защото значителни слоеве от населението към началото на 19 век вече вярват, че български език е груб и варварски. За елинизацията ни свидетелства и именната система на българите днес. Много от имената ни са от гръцки произход. Благодарение на пътуващите монаси и манастирите българската писменост и култура оцеляват, но те са достояние на малцина. Към 18 век спомена за българската държавност е почти изгубен. Тогава на историческата сцена се явява Паисий с неговата история славянобългарска, която между другото е повлияна от западното просвещение. Националното чувство по българските земи се заражда, извинете, едва в началото на 19 век и почти един век по-късно води до раждането на Априлското въстание. Всъщност иронията е, че православните българи не трябвало да бранят езика си и културата си от домогванията на православни гърци, а не толкова от иноверните турци. Първи мит – православието е изконната ни вяра. Втори мит – православието ни е съхранило като нация. Трети мит, който е свързан с първите два, е, че всичко извън православието е ерес и враг на народа.
Всичко извън православието е ерес. През 1054 година, след дълги спорове за обсега на папската власт, за това откъде произхожда Святия Дух, от отца или от сина, това е така наречената клауза Филиокве, настъпва голямата схизма, окончателният разрив между Рим и Константинопол. По-късно през 1517 година Мартин Лутер забива своите 95 тезиси на вратата на Витенбергската църква в знак на протест срещу небиблейските практики в католическата църква. И наистина ние трябва да кажем нещо. Съществуват богословски различия между трите клона на християнството. Историята на църквата е била съпътствана и от много еретични учения. И това е довело до страх, до подозрителност у нашите брати и сестри от православната църква, към подозрителност към всичко, което е различно от православната традиция. Но протестантите, както католиците, както православните, вярват в Троицата, вярват в изкупителната жертва на Исус Христос, вярват в Библията като Богово вдъхновено слово. И ние сме единодушни в основните християнски доктрини. Защо тогава не наблегнем на това, което ни обединява? Исус се моли за всички християни да бъдат всички едно, както и ти, Отче, си в мен и аз в тебе така, и те да бъдат в нас едно, за да повярва света, че ти си ме пратил. След като през 1606 година високата порта позволява на католиците да проповядват в Османската империя, първи католически мисионери по българските земи са саксонските родари, които се заселват в Чипровец. След това Рим изпраща свещеници там, а местни младежи отиват да учат в Италия. Католическите ордени научават вярващите редовно да ходят на църква. Днес също има нужда да се учим редовно да ходим на църква. Научават ги да странят от нечестиви практики, като пиянство, като лихварство. Обявяват се против дори пъстрата традиционна носия и накитите, против народните песни, свирни и седенки и против суеверията. Библейската просвета всъщност дава на човек съзнание за собственото му достоинство. И човек разбира, когато чете Библията, че е лично създадена по Божия образ и подобие, и той има право на свобода, има право на национална независимост и купнежа за национална свобода в просветения християнин е много по-голям, отколкото купнежа в непросветените хора. И не е случайно, че именно през 1688 година, именно в Чипровци избухва въстание, при което се вдига цяла северо-западна България. Сред участниците имало и много православни, но ръководители на въстанието били католически дейци. Българи, патриоти с висока политическа и духовна култура, с организаторски способности. Нима тези хора са били врагове на българщината. Днес можем да се запитаме какво ли ще да стане, ако повече българи бяха като тези католици при нахлуването на османските турци на Балканския полуостров. Първите протестантски мисионери идват в България от Цариград в началото на 19 век. В началото те обучават населението на елементарни хигиенни познания и правила. Да се мият, да си режат косите, да си готвят храната, да четат и да пишат. Когато пастор Никола Бояджиев пристига в Ямбол, той вижда хората да спят на земята върху пръста и влагата и да ядат седешком на земята с дебели дървени лъжици, а къщите били с малки прозорци, с ниски тавани и ниски врати. Започва строителство на църкви, но също така на болници, на училища и на приюти. И често последните предшествали строителството на църкви. Доктор Алберт Лонг, един от първите мисионери на Методистката църква, казва: когато дойдохме тук, ние нямахме никакво намерение да цепим хората от църква, а само желаехме да помогнем на българите в борбата им с гръцката патриаршия. Но след извоюването на църковна независимост става ясно, че владиците нямат намерение да реформират църквата. Така че вместо да реформират църквата, владиците започват да забраняват четенето на Библията на роден език. И това води вече до формиране на
първите протестантски общности. А както знаем, пише Божието Слово, вярата идва от слушане, на слушането от Божието Слово. И всичкото писание е Богово вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божий човек, усъвършенство, несъвършено, подготвен за всяко добро дело. Не могат да бъдат подготвени за всяко добро дело. Как българите могат да стигнат до спасителна вяра, ако не знаят и не са чели Библията? Какво би казал Исус на онези младици, които са забранявали на хората да четат Библията? Какво би казал Исус на днешните свещеници, които забраняват на вярващите да четат сами Библията? Ние, протестантите, вярваме в това, че Божието Слово може да трансформира, да преобрази нашия ум и нашите сърца, и затова и не случайно през 1827 година Британското библейско дружество възлага превода на Новия Завет на български език, и той е преведен от Неофит Трилски през 1840 година и се радва на огромен интерес. А през 1858 година започва работа по първия български превод на Библията на новобългарски език, който става факт 1871 година. Този превод служи за формиране на съвременния литературен български език въз основа на източното наречие. Първият мисионер Чарлз Морс написал английско-български и българо-английски речници. Начална книга с илюстрации за деца, катехизис. Книгата Истински поклонници била преведена от него. Написал много проповеди, които били разпространявани. За работата на мисионерите първият български библейски книжар Петър Мусевич Бориков пише: младежта беше очарована от свободното мислене и непринуденото държане на мисионерите. Пропагандата във верско отношение имаше успехи за това, че тя подкрепеше основателната неудовлетвореност на по-събудените българи от пълната неподготвеност на нашето нисше духовенство да проповядва Евангелието. Народът се изпълваше с разни суеверия, външни форми, даже езически, чисто материални прояви, нямащи нищо общо с нашето християнско православие. Не звучи много различно от нашето съвреме, нали? Това се подкрепеше, забележете, от гръцкото висше духовенство, което имаше със задача да държи българското население на ниско религиозно нравствено равнище. Ако тези протестанти са били врагове на България, то аз бих казал: Господи, дай още такива врагове на България днес. Враг ли са били на България княз Александър Батенберг и царица Елеонора? Те също са били евангелисти. Цар Фердинанд при една аудиенция при пастор Марко Попов казал: ако има църква в София, където се произнасят съзнателни и разбрани молитви, това е евангелската църква. Издавания в Цариград, вестник Зорница, най-значимата българска медия на 19 век, и прочутия Робърт Колеш в Цариград повлияват много за пробуждане на националното чувство и купнежа за национална свобода в българите. Българи протестанти се включват и в подготовката на априлското въстание. В хана на Стоян Ангелов от Пазарджик са отсядали Левски, Бенковски, там са провеждани и комитетски събрания. Пътуващи протестантски книжари са използвани като куриери да разнасят писма за подготовката на въстанието. В почти всички революционни окръзи са участвали протестанти. Майстора на черешови топчета Стоил Финджиков е също протестант. След потушаване на въстанието и отдаването му в кръв, доктор Лонг и други мисионери отнасят въпроса до английския посланник и американския министър. Изпратени от Daily Mail, журналист Мага Хан е също протестант, и той описва зверствата в Батак и други опожелени места. Неговите дописки се превръщат в взрив, след който Европа вече не е същата. Един от неговите биографии го нарича и нарича неговите писма, всъщност, писма, които предизвикват руско-турската война. Така се стига до конференцията в Цариград, която решава съдбата на България. Родолюбивата дейност на протестантите продължава и след освобождението. Те се включват в Илинденското въстание, в Балканските войни, в Първата световна война. Застъпват се за българската кауза пред великите сили. Застъпването за правдата
от страна на протестанти не бива да ни очудва, както казва Притчи 28:5, злите човеци не разбират правосъдието, но тези, които търсят Господа, разбират всичко. Търсиш ли Господа, тогава ще разбираш правосъдието. Въпреки родолюбието и въпреки саможертвата на много евангелски вярващи, а може би именно заради тях, заедно с интереса към евангелската проповед, нараства и съпротивата срещу тяхната дейност. Евангелистите били считани за еретици и безверници. Били изгарени или затварени евангелски църкви. Изгарена била книжнина. От амвоните на православни църкви се забранявало да се пазарува от дюкяните на евангелисти. Смущавани били евангелски служби от външни лица. Уволнявани били чиновници и особено учители, които са евангелисти, а има случаи и на убити евангелисти. Това не бива да ни очудва. Нашия Господ ни утеши, като ни каза: ако света ви мрази, знайте, че мене е намразил преди вас, понеже не сте от света, затова света ви мрази. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Можем да кажем за мисията на църквата в България днес. След дълго лутане в атеистичната джунгла или пустиня, по-скоро по време на атеизма, по време на комунизма, през 1989 година в България настъпи духовно съживление. Хората можеха свободно да ходят на църкви. Десетки, може би стотици хора влязоха за пръв път в живота си в църква. Но, за съжаление, много от тях отпаднаха от вярата следствие на разочарования и светски грижи. Днес в България има 8000 православни църкви, 93 католически и повече от 1000 протестантски църкви. Но все още има градове и села без действаща църква. Много от евангелските църкви, и да не говорим за православните и католическите, не извършват мисионерска дейност. Има нужда от основаване на още църкви. Матей 9 глава 37 и 38 стих Исус казва на учениците си: жътвата е изобилна, а работниците малко. Затова се молете на Господаря на жътвата да изпрати работници на жътвата си. В заключение можем да кажем, че ако познаваме историята си, тогава можем да развенчаем митовете за нашата идентичност и за вярата на българите. Първо, България не винаги е била православна. Църквите и манастирите са помогнали на българите да съхранят своя език и култура, но не срещу османците, а най-вече срещу домогванията на гръцкото духовенство. Православието не е национална принадлежност, а е един, всъщност най-малкия от трите клона на християнството. Христос е Бог над историята и Той е Бог над всички нации. Той е Бог над България. И за християнина националната принадлежност е важна, но най-важно за нас е идентичността ни в Христос. Както каза Павел, няма вече юдеин, няма грък, няма роб, няма свободен, няма мъжки пол, ни женски, защото вие всички сте едно в Христа Исуса. Католическите църкви, православните църкви са също традиционни църкви за България и заедно с православните също имат своя принос за национално пробуждане, за борбите за национално освобождение, за защита на каузите на справедливостта в България. И Исус иска всички ние, православни, католици, протестанти, да се обединим и да работим заедно за прогласяване на Неговото Слово, за спасение на душите на нашите сънародници. Когато започнахме работа с Българския християнски студентски съюз, отидох при обичане от много вярненци отец Любомир Попов и му предложих да направим една обща евангелизация за Рождество Христово сред варненските студенти. Той се съгласи. Ние изготвихме рекламните материали, отидохме, поканихме студенти и на рождествената служба в църквата Светия Атанасий дойдоха около 50 невярващи студенти. 50 студенти дойдоха и чуха истината за Христос, за благовестието и за Рождество, само защото ние бяхме обединени и така бяхме по-ефективни и по-силни. Днес Исус също ни призовава да работим заедно за благовестието в страната. Той ни призовава да загърбим митовете, да
стъпим на историческата истина относно нашата национална идентичност и относно нашата вяра като българи и по този начин да работим заедно за духовна реформация, за съживление сред нашите сънародници. Защото, както каза Исус, жътвата е изобилна и Той иска ние да сме Неговите работници на Неговата жътва. Нека да се помолим.